учебен ден първолаци се побира от дома в Столжина. Мога да пиша. Браво! Какво може да пишеш? Откъде да знам? Още не мога да чета. И първокласниците от Средно общообразователно училище Свети Климент Охридски не можеха да четат в началото на учебната година, но положиха много усилия и труд и с помощта на своята класна ръководителка Ценка Василева изучиха всички букви и вече могат да четат. За да покажат това и да изразят своята радост и гордост, те поканиха своите родители и близки на мило тържество. Ние вече сме грамотни, с радост казаха те на всички. В началото буквите А и Я малко се скараха, коя да бъде избрана за царица на празника. А спореше, че е първа буква и тя трябва да е царицата. Я се разсърди, но букварчето възстанови мира, като им каза, че всички буквички са равни и само една буква, ако не знае ученикът, ще му куца и писането и четенето. То се оттегли в заслужена почивка, за да събере сили за новата учебна година. Представи на учениците своята по-голяма сестра, читанката, по която те ще продължат да учат. Тя им разказа една от своите приказки, която децата драматизираха – най-скъпоценния плод. Всички разбраха, че няма по-скъпи плодове от тия, които знанието дава на човека. На тържеството бяха поканени учителите на подготвителната група при ОДЗ Мир – Диана Йовевска и Даринка Илиева. Те много харесаха празника и споделиха, че техните възпитаници вече са подготвени за първи клас и с нетърпение очакват да вземат букварчето в ръце. Накрая, за награда за положения труд и успехите, всички се почерпиха с вкусни лакомства.